повече за турнира? Ами, това е традиционен турнир, който провеждаме вече за четвърти път, като тази година турнира е отворен за участие на състезатели от други държави. Тенденцията е да се стане традиционно международен турнир. Имаме като за първа година участие на хърватски състезатели. Щяха да бъдат дори повече държавите, но миналата седмица имаше европейско първенство, което попречи на много федерации финансово, най-вече финансово, да се подготвят така, нали? Освен това и състезателите някои имат травми. А колко са участниците и от колко клубове горе-долу? Участници са 78 човека от 15 клуба в страната, плюс хърватски. Хърватските състезатели от два хърватски клуба. Бургаски представители имаме двама човека, Артемий Добринин, който е при кадетите, и при юношите Мартин Диков. А малко повече за тях, може ли информация? Ами, да, значи състезателя, който е при кадетите, Артемий Добринин, той си е дългогодишен състезател с много опит. Миналата година беше бронзов медалист от европейско първенство. Тази година е национален шампион при кадети, национален шампион и в по-горната възрастова група при юношите. Миналата седмица играе на европейско първенство за кадети, малко беше ощетен от съдиите и достигна до четвъртфинал. Много добре се представи иначе. Предвидения за националния отбор при юноши за следващата година, тъй като влиза в горната възрастова група. За сега върви добре, отива на финал. Другия състезател Мартин, той е нов състезател, за него това е второ състезание. Първото беше републиканското пролета, второ състезание, първа трупа опит, но виждам така израстване в неговата игра. Надявам се, че след време ще може да показва доста повече от това, което показва днес. Цяло, кои са най-титулуваните участници? Всички. Кои са фаворити? Най-титулувания на състезанието това е Андрей Русев от клуб Бушидо Несебър. Той е двукратен европейски шампион за кадети за 2011 година, за 2012 година е европейски шампион за юноши, за 2013 година е бронзов медалист от европейско първенство, многократен национален шампион, носител на европейски купи, победител от международни състезания, петия на световна купа в Япония. Може би това е състезател с най-много опит. И при момичетата Иванка Делева от Пловдив, тя е европейска шампионка за юноши за тази година. Участва и на европейско първенство за младежи до 22 години, въпреки че са по-големи. Там успя да достигне до четвъртфинал. Само да ви питам, кой е организатора? Организатора е спортен клуб Бургас Дожо с председател Калуян Димов. Да. Треньора на бургаския клуб, главният инструктор на Бургас Дожо е Лъчезар Димитров, който преди една седмица стана европейски шампион. За мъжете, да, той е едновременно и треньор и състезател, стана европейски шампион за мъже до 22 години. Тотално разби конкуренцията на европейското първенство. Значи нивото на турнира е добро, голямо ниво. Абсолютно, да. Мислим, че този турнир има много голямо бъдеще. До година ще се проведе през юни месец, понеже тогава е по-подходящо за чужденците, които ще могат да го уважат, няма да съвпадат с други състезания. И за сега, за до година дори имаме заявка от 70 човека чужденци от 4 държави. Само да уточним, за първ път ли с чужденци тази година? Или? За първи път, да. За първи път имаме участие на чуждестранни състезатели. Благодаря ви, само кога се представите. Сюсей Христо Кързе. Регионален представител съм на Федерация Български карате Шинкелкушин за Черноморския регион и съм председател на спортен клуб Бушидо град Несебър. Благодаря ви.